Здравейте, приятели! Ето, че дочакахме нашите 30 минути. Вярвам, че както за мен, така и за всички вас, ценителите на песните от градския жанр, тези 30 минути са повече от специални. И не само, защото са нашата седмична разтуха от ежедневието, но и защото ни дават заряд, вдъхновение и вяра в красивото, стойностното и истинското. С две думи, старите градски песни са еликсир за душите на всички нас, които имаме нагласата да отворим сетивата си за тях. Ето защо настройвайте се възможно най-бързо на вълна Стари градски и нека музикалната разходка да започва. Ето в чия компания ще бъдем днес. Първата ни среща днес в Песни за душата ще бъде с вокална група Водолей към Народно читалище Развитие 1882 град Симеоновград. След песните на Водолей очаквайте изпълненията на състав за стари градски песни Бели ружи към Народно читалище Напредък 1870 град Лясковец. В края на предаването ще ви зарадваме и с една песен от репертуара на дамска вокална група Детелини към Народно читалище Съзнание 1907 град Сливница. След като вече уточнихме поименно групите, чието изпълнения ще слушаме днес, сега е време за първите песни в този брой на Песни за душата. Представям ви дамите от група Водолей от Симеоновград и техният ръководител господин Руси Стайков. През септември съставът се представи в Черноморски събор Еврофолк 2018. Ти за глаза
ви помоля да се представите. Казвам се Руси Стайков и съм художествен ръководител на вокална група Водолей от град Симеоновград. Изпълняваме стари градски песни. Имаме и обработен фолклор, но тази година решихме само с старите градски песни. Кои заглавия изпълнихте тук? Песните, които изпяхме на фестивала, са Мечти, Горбечия и Не, не искам. По текст на Емилия Марко, песен от нейния репертуар. Певица, която е пяла преди много години, една така стара песен. Намерихме я просто и момичетата я харесаха. Направихме аранжимента и така се получи сериозен аранжимент. Вие самия внасяте промени в песните, които поднасяте на сцена. До къде стига тази намеса? Намесата се прави не чак толкова с големи, как да кажа, промени. Просто пипам много внимателно и по-мъничко, за да се харесват на хората и на слушателите, и на зрителите. Благодаря ви много за това интервю и за участието тук в Черноморски събор Еврофолк. Мисля, че не за първи път участвате, нали? Да, преди 2 години участвахме на всички формати на Балканското по първенство в Хисара, след това на Европейско в Свети Влас и на Световния шампионат. Имаме златни отличия и препоръки за фестивалите да участваме, да продължаваме да участваме. Какви впечатления имате от тази вечер тук? Фестивалът ви е страхотен и колоритен. Значи, участват най-различни формации, различни песени, състави, танцови и така нататък. И това е богатство, което малко народи по света могат да се похвалят. Свадьбе на племяна, разуме за брата.
След тези прекрасни изпълнения на вокална група Водолей, сега ни предстои среща и с следващите ни участници за днес. През август те имаха изява в таз годишното 8-мо издание на световния шампионат по фолклор World Folk. Съставът носи хубавото име Бели Ружи и е с ръководител Добринка Стателова. На прозоре
изхабяват се и вижте и слова. От албума ще ме поглежда нежната ми младост, а душата жива е още тя. Душа баи, а сърце плаче, а ум земной е щопини, а тобто любви сльоз не пряче, вет не напрасно. След толкова красиви песни днес, аз лично се чувствам наистина променена. Някак по-лека, по-щастлива, пречистена, сияеща, заредена и вдъхновена. Надявам се старите градски песни да въздействат толкова благотворно и на вас, приятели. Сега на финалната права ще подаря още една хубава песен. Но ако искате да слушате още такива, бъдете наши зрители и следващата седмица. Тогава ще сме подготвили за излъчване още любими заглавия. За днес и за сега от мен, довиждане! Една прекрасна песен за България. Една земя като една вселена, от упорита дръска красота. Една съдба през бури затворена, от болка, от надежда и мечта. Обичам за грубели живителната твоя топлина и твоите легенди и стъкани от мъдрост, от любов и светлина. С айфелови кули
крещите ти превила, не ме застави да ти изменям.